Изобщо не съм почти на 30. Няма да ревам. Няма. Ще бъда малко нагла. Този път са малко по-различни. Body butter. Ще да изяме тая круша. Пише Тони Попов. И са безглутенови с шоколад. He's more interested in you. Ааа! Конопкас. Втори дубъл. Здравейте. С Джош сме се разготвили, но няма нищо красиво, което да ви покажа. Ще си правим безглутенова паста. Тоест, тя вече е направена. Тази си я взехме готова на барила. Имаме и машина за паста, домашна. Обаче веднъж пробвахме да направим паста с едно брашно на фри. Обаче не ни се получи. Ако имате някакви съвети за домашна безглутенова паста, какво брашно да използвам или не знам... Има ли някакви тънкости и тайни? Със сигурност има, но то и аз не съм се взела да чета, например, в интернет, но поделете ми. Затова сега ще използваме тази готовата. Като си готвим за обяд не вечер, за обяд по принцип имаме по-малко време. Но ще приготвяме рецепта за веган паста, болонезе. Вместо месо в нея има леща. Ето тук е лещата, която се накисва. Може да използвате и червена леща. Използвам рецепта на една от любимите ли ми блогърки. Ще оставя линк в описанието. Джош реже лук, ако се чуете какво чуват. Ще използваме един морков и чесън и ще се включи по някое време, когато е готова пастата до някъде. Сме си извадили да ни се размразява чесън, имаме и орехи, защото рецепта има орехи, а аз искам за закуска да си направя весни ядки с вкус на моркове на торта, с моркови, канела, орехи. Сега си допивам кафето и ще дегустирам. Вчера бях с Ники до Красно село и се спрях в пекарната Артизан, където има безглутенови опции и си взех бисквити безглутенови с шоколад, както да ви покажа. Ето как изглеждат. Имаше безглутенови с ягоди, те са безглутенови с шоколад и мисля червена боровинка и са адски вкусни, много ми харесват. Сега ще хапна една, защото не съм яла нищо. А това е безглутеново брауни, това е огромно парче. Съвсем малко ще си очупа от него да го пробвам сега. Запазил съм си го за някаква вечер, когато ще си направя топъл шоколад и ще се размажа с това цялото парченце. Ето и какво ще хапваме заедно с пастата. Салата с бейби спанак, рукола, червен лук, чери домати и сега Джош направи на тикан и кедрови ядки. Много обичам кедрови ядки и също така са много полезни. А салата по принцип, знаете, че обичам да вкусявам с такъв дресинг от горчица и мед, но днес реших да използвам само балсамов оцет и зехтин. Така че да, това е салата готова. Не е в много красива такава купа за салата. Така ми беше удобно да бъркам. Ето го и веган болонезе соса. Това е много хубаво. Пробвахме го и е доста вкусен. Направихме и пастите и сега ще ги смесим. Съм нарязала и малко магданоз за гарниране. Тадан! Ето и готовата сервирана паста с веган сос и магданоз. Изглежда много красиво с магданоза. Are you making fun of me? In my tadan. Здравейте, бретона ми пак е за постригване. Трябва да си запиша час за фризьор. Има ли съм тази седмица много? Не, изобщо даже. Имам ли красиви светя зад мен, обаче имам. Какво още имам около мен? PR апаратки, някои от които седят един месец при мен. Нека да ги отворим и да раздадем награди отново. Им чуш, че вече във всеки влог има награди, ама поне мен ме радва така. И особено ми става мило, когато ми пишете след като сте си получили наградата от мен и ми казвате, нали, кое ще ползвате, кое няма да ползвате, пращате ми снимки. Обичам такива работи, сентиментална душа съм. Да започнем с PR пратка от The Body Shop, която е доста тежка. И знаете, че аз много харесвам The Body Shop. Някак си съм успяла да не я отворя. Вече седи, не знам, минимум две седмици при мен. О, дали не е на коледната ми? Да, да, добре. Имаме Douche Gel Cherries. Cherries and Cheer с череша, бадемово мляко и ванилия. Това трябва да се подушка. О, това го хара наистина на череша, но има и малко, да, ванилия. Това е доста приятен аромат. Ще ги мина през апликацията на тези неща, да вие кое мога да ползвам. Аз винаги в интерес на истината съм си мислил, че да бъде, защото съм много такава изчистена козметика с супер чисти мислеща са, не за толкова чисти. Използват доста натурални съставки, имат устойчиво производство, но те използват някои химикали, които не са чудесни, но това не се отнася с всички продукти. Така, след това от същия аромат Cherries and Cheer имаме масажно и подхранващо масло за тяло. Ох, аз имам едно масло ментово масажно на The Body Shop. Веднъж не съм го ползвала. Да. Не, веднъж го ползвах върху Джош, че го болеше гърба. Той да го използва върху мен. Имаме голяма разфасовка на
маслото им за тяло, body butter. Харесват ми и опаковките за този коледен аромат. Усеща се, че са празнични. Усеща се, че са празнични и са на такава коледна тематика, но не прекалено. И много ми харесва, като им отварям така маслата за тяло. Вижте колко са съвършени. Винаги има една точица по средата. Това е приятно. Имаме етерични масла. Ароматно масло за дома с евкалипт и розмарин. Може да го пробвам в лампата ми. Това е за етеричните ми масла, която не съм ползвала доста време. Буквално зад мен имам евкалипт. Обичам много евкалипт. Харесва ми как изглежда, харесва ми как ухае. Междуто не знам дали е тъмно, сигурно е тъмно, но ще се опитам така да изсветля картината. Часа навънка, в смисъл, навънка се стъмва, часа е 2-5. Имаме аромат, такъв поспалив, слипи аромат с лавандул. А, това не знам какво беше. Не знам второто нещо какво е, но аз обичам много и аромата на лавандула. Лавандул ли казах? Лавандула. Не знам по някой аз какво говоря. Уу, това е приятно и силно. След това имам, мисля, че подаръчна кутия. О, това е с серията им от Edelweiss. Това е много хубава серия. Хората са много доволни от нея и много скъпа серия. Това е страхотна подаръчна кутия. Имаме дневен серум за лице с екстракт от Edelweiss. И имаме един масажен камък тип глаша. Вау, това е някакъв матов, много готин камък. И сега се отварят като чекмеджета, малко като коледен им календар. Имаме почистващ концентрат, мисля, че гел за почистване на лице, а това е нещо като тоник за лице. Втора стъпка. Не знам коя е първа, коя е втора, но да. Това е страхотно за подарък, между другото да бъде, защото имат много такива тематични, това не са с коледни аромати, но то си личи, че е направено за подарък за Коледа. Имат разнообразие от такива подаръчни кутии с различни видове, смисъл. Това е по-насочено за грижа за кожата на лицето, но имат и за тялото, имат и микс. Така че може да избирате, ако се чуете какво да подарите на някой, знаете, че е фен на грижата за лицето или грижата за тялото, може да идете и да разгледате в The Body Shop. Аз като бях по-малка тинейджерка, особено като живеех в Виена, много често точно това купувах. На баба ми, на леля ми, на майка ми влизах. И ако имате някакво намаление в The Body Shop и в Yves Rocher също влизах. Съжалявам, трябваше да направя кратка пауза. Продължаваме натам с Pixi. Pixi имам чувство, че изпращат по нещо всяка седмица. Pixi прекалено сте щедри. Наистина. Имаме голяма, тежка кутия, която обаче е супер красива. Тези кутии са невероятно как ги поднасят. Low on gorgeous. Your light is a gift to the world. Благодаря ви, Pixi. Моля ви, вижте, изписали са ми името, пише тоника на Антуанет. Това е страхотно. Много мило, Pixi. Много ви благодаря. Той е с гликолова киселина и се отразява много добре на много хора. Аз преди, мисля, че съм го ползвала, ама не му дадох достатъчно шанс. В смисъл, ползвам го 2-3 дни. Ще го проверя сега как е като състав и бих го ползвал. Изписали съм името и това е, това ще ми стигне сигурно не за една година, ами за година и половина. Къде сте си били Famous Face Toner? Look, it says Antoinette's Oh, wow! That's really cool! That is really cool! Имам и последно пратка от Rumi Cosmetics. Май ви споменах в миналия влог, че си писах с екипа й и се разбрахме да ползвам няколко неща, да пробвам по-скоро. Има тук две нови неща, обаче не мога да отворя. Джош каже, че ми отвори секунда. I need scissors or a knife for this. I tried like this. Wow! You're a magician. Така, кутията е отворена. А вече не помня да ви кажа какво си избрах. Избрах две неща за грижа за кожата на лицето, които са нови. В момента грижата ми за кожата на лицето съм я набарала, ама перфектно и не искам да я пипам. Микс е от Екомат. Тяхното олио за лице много си харесвам. Комбинирам с един супер тоник на мазило. Почнам да пробвам нещата на мазило. Вече ги тествам месец. И мисля, че може и да си партнирам с тях в бъдеще, но може да ви разкажа по-подробно или като част от бъдещото партньорство, или ако ви е интересно, ми кажете. Но нещата на мазил супер много ме впечатлиха. Тоника им използвам, този, който им е кремът за лице, който използвам аз и Джоши, сме почти ударили дъното. С удоволствие бих си взела, смисъл, от моя джоб ще дам парите за този крем, защото те ми го пратиха онзи безплатно. И бих си го взела, и маска за лице имат страхотна. И също така този серума, скъпия на тази марка Biosense. Още имам и от него и Джош чак започна да ползва нещата на мазила и на Biosense и е доволен. Но как идея, две неща, които ще пробвам на Руми за лице са ето този крем, хидратиращ глоу и ето това масло, No Spot се казва, за съвършена кожа, което също не съм пробвала. Между другото на Руми козметиката е печелила много награди, това ще стана наскоро миналата година май печелише.
беше спечелил дома много неща. Имаме серум за устни, който ми е много любопитно да пробвам, тъй като са ми сухи устните. Но Джош също са му сухи устните и мисля, че бихме се разбрали супер с това. Масло за устни, серум за устни. Look, this is lip balm for lips. For super dry lips. And I thought you'd like it. I also thought you'd like this for dry skin on your hands. Goodbye, dry hands. Okay. Dry, crackled skin. It's all natural. Give it to me. Let me try. I'll be able to tell you how good it is. Yeah? Yeah. Smells incredible. It smells like orange and chocolate. Да, от крема се слагам аз. Аз го харесвам този крем. Не съм го ползвал така редовно. Let's try it and let us all know how it is. Имаме и малка картичка. Много ми харесва дизайна. Нека денят ти бъде успешен и изпълнен с много късмет. Руми и екип. Като Джош ползва крема, ви показвам последните неща. Те всъщност са за едно рил видео, което предстои да заснема за YOLBOOK, значи ще партнирам с тях. И между другото, в Instagram, където публикувам рил видеята с тях, получавам супер негативни отзиви за YOLBOOK. Наистина, колко са недоволни от качеството на снимките, как нали не са хубави, как албумите не са това, което изглежда. Аз съм клиент на YOLBOOK преди да си партнирам с тях, преди много години, преди 4-5 години. И съм поръчвала за подаръци албуми. Никога не съм оставала недоволна. Никога. Повечето ми снимки са такива, не са професионални, а са ето от телефона такива снимки. Тук този албум е с някакви такива просто снимки на животните и са много хубави. И като качество на албумите са хубави, и като снимките са хубави. Така имаме Райчо. Снимките също са страхотни, тази много ми харесва. Така като качество съм доволна. Тук имаме още едно майпак и то е така на животните. Посветено на животните или не просто? Снимки на мен и Джордж. Ги има Иван и Никол. Да, някакви снимки от телефона ми. Да не са снимки пак от сватбата, защото имам 100 000 албума и съм раздала толкова много албуми от сватбата. Имаме спомени от Велик ден и от рождения ден на кума. Абе, готини неща съм подбрала да сложа в албумите, но мисълта ми е, че не знам защо толкова хора са недоволни от качеството. Може би просто не знам. Аз нямам как да изваждам късмет толкова много пъти, а и се съмнявам. Хората като казват за инфлуенсърите, нали, ви дават по-хубави неща. Как така? Смисъл, решават един ден, а тук ще направим 5 хубави албума, а всичките други ще са гадни. How is the cream? It's a bit oily for my taste. Yeah. It's based on natural oils. Not my favorite, but feels good, I think. Maybe you need some time, you need to try it a few times and see. No, I mean, I think it would definitely help. Yeah? Your dry skin, it's just, for me, I don't like oily stuff. Yeah, can you see? Like it's shiny. Yeah, but it takes a bit of time with natural oils. It takes a little bit of time to absorb. Това беше от мен, това беше от нас. Значи, какво каза Джордж за маслото? За сега му е прекалено мазно, но да видим колко бързо се абсорбира. Отнема малко време, особено където има кокос и така нататък. Или какаово масло може да има. На пикси нещата не знам, но да, на Body Shop мога да ги раздам. Знаете ли какво? Ще бъда малко нагла. Да, ще бъда малко нагла и ще си ги запазя тези да ги подаря на близките ми в случай, че Edelweiss серията със сигурност не отговарят на критерия ми за чиста козметика, но ако някои от тези неща отговаряли, поне етеричните масла бих си ги запазила и с други работи би ги подарила. Даже се сещам на кой би се зарадвал на това за Коледа. Така, днес между другото е петък, да ви кажа, и аз ще ходя се виждам с Иван Никол и се да дочеркам и Вики по-късно. Това ми е плана на мен за деня, този ден вече почти приключи. Така, ще видя какво ще снимам, кога ще снимам, но да, това беше от мен за сега. Чао! Look at this now. Check this out. Check this out. Разглеждате албум, ама Нолан не се интересува много. Check this out. I don't think he is interested. Who is this now? This is you! This is you! Remember, you eat ice cream. You loved it. You love ice cream, Noah. Oh, who is this pretty boy, Noah? He really doesn't care. He's really out. He's more interested in you. Oh! Събота, време за обяд. Ще хапвам нещо, което напоследък ми е любимо. Безглутенова питка. Този път съм я направила по малко по-различен начин. Като отгоре съм намачкала, това е половина авокадо, защото нямах цяло, и две варения яйца. Сила съм със сол и много черен пипер. Имаме червено, който ми е любим, чери домати и много магданоз. Едно шевилица на малки хапки. Го ям това. И е супер вкусно. Ето ги и питките, които направих. Този път са малко по-различни. Рецептата е същата, която ви показах в миналия влог, но този път използвах ето това брашно, което вътре си има с едно добавен набухвател. Са много вкусни. Мисля, че чубрицата ги прави още по-вкусни. И си имат вкусно и с хляб. Тук пак съм чопкала аз и съм яла от питката, да, защото не се издържа. И така, сега ще обядвам и през това време ще разглеждам рецепти от книгата на Джейми Оливър, за да получа някакво вдъхновение какво да готва тази седмица. Защото нещо, не знам, нещо последно мисля много за храна, въпреки че само храна ви показвам във влоговете, че да, нямам идеи. Затова, като нямам идеи или гледам в
интернет, или си гледам там списка на телефона с рецептите, или отварям книгата на Джейми. Да, това е планът ми за събота на обяд. Бяхме на любимия ни магазин Alex Fish за риба и знаете, че преди хапвах от тези мочета, сега не съм си взимала от тях, тъй като има добавена захар, са не са нещо супер здравословно. Ги избягвам, обаче видях, че са безглутенови и двете са безглутенови. Тази марка, мисля, че най-вкусните мочета, защото съм пробвала на още две марки. Но както идея, тези са ми любими с шамфастък. В тях има мляко, има и захар и така нататък, но са безглутенови. Тези също са безглутенови, обаче нямат мляко, ако сте веган или избягвате млечни продукти. Направени са с кашу и с кокосово мляко. Тези ще ги дегустираме сега. Не знам на кой има вкус и там са супер вкусни. Здравейте от неделя. Чакайте да затворя вратата, че съм пуснала пиранки и шум. Втори дубъл, здравейте. Днешната неделя ще я прекарам в домакинстване. Сменихме времето, между другото, спахме един час повече, което е чудесно. И станах по старо време в 9, по ново време в 8, което беше чудесно. Успях се изкъпа да се оправя, да закусвам. Пуснах робота, прахосмукачката да изчисти, минах и през цялата мека мебел с... Вижте ли се тази гумената джаджо, която ми дадох от Беги Пърни за чистене на космите. Така че това го борим за чистене. Пуснала съм една пералня, ще пускам и още една пералня и разбира се ще готва. Защото няма да е истинска неделя, ако не сготва за седмицата. Разбира се няма да сготва за цялата седмица, ще готва само следващите два дни. Като в миналия влог ви споделих как си планирам храненията за през седмицата и много от вас ми казаха, че това ви е полезно, затова ще ви поръчате какво съм подготвя за тази седмица. Първото нещо, което ще ядем за основно е зелено кари с бяла риба. Чакайте, даже съм си отворила. Ето това кари, не е зелено кари, знам, защото написва зелено кари, червено кари с бяла риба. Правила съм я тази рецепта от ето тази книга на Джейми Оливър. Винаги има линк в описанието, когато я споменавам. Съм я правила преди до сущ такава. В нея има ньоки, бяла риба, снежен грах, цели домати и разбира се червена кари паста. Само че като питах Джош вчера какво му се хапва и като му предложих това, каза, че ньоките не са много неговото нещо. Аз обожавам ньоки. И всъщност много лесно можете да направите ньоки сами от дома, като си смесите варен картоф, все едно си го направите на пюре и добавите брашно. Може и такава рецепта да остава, ако ви е интересно, за домашни ньоки в описанието. Но, като Джош не харесва ньоки, няма да има ньоки в това кари. Ще има обаче картофи. Нарязала съм ги вече и покажа. И тъй като имах някои останали тиквички, съм нарязала и две тиквички. Пак на такива малки купчица. Мога да обръщам камерата, просто секунда. Та стъпка е да си направите бялата риба на тиган. Аз ви кажа, можех още да я оставя и така да хване още по-хрупка коричка, ама прибързах. Какво да се прави? Пак е сготвено. Пералнята е готова, време за втора след малко. А тази бяла риба взех от Alex Fish, където ви казах, че бяхме вчера, откъдето си взех мочи. Междуто хапнах мочито, това с мангото и плода, чието име не знам на български. Не ми хареса, много ми е изкуствен вкуса. Другото мочи даже с вкус на шамфаста, което ми е много любимо, го пробвах и не знам, беше ми неприятно. Това е супер странно, знам. Считам да изяваме тая круша. Дех и круши, между другото, вчера с пазара, но да. Тъй като през последния месец внимавам да не ям пакетирана храна. Даже не внимавам. Тя не ми се яла пакетираната храна и се концентрирам върху цели храни. Тоест, ако ми се дойде нещо е така пред телевизора, ще взема ядки или ще взема плод или едни пуканки, които са много хубави, така с изчистен състав. Разбира се, много лесно може да си направите и сами пуканки вкъщи, но мен ме мързи. Ето тези на Better са много хубави. Вътре има хималайска сол и кокосово масло. Нищо друго. Не е с някакви масла, маргарини, добавени неща. Както и да е, беше ми много странно, тъй като не се насладих на мочи сладоледа, както си мислих, че ще се наслада. В смисъл беше вкусно, но първо ми беше прекалено сладко и второ. Сикам да бях изяла една круша, щях се почувствам така по-добре по... Хем за ситене ще съм хапнала нещо леко сладко, хем... Ами не знам, явно обичам много круши. Круши между другото, защото те са доста сезонни. Съм взела и кестени, ще сваря. Ние Джош много обичаме кестени. Но както и да е, да продължим натам с карито. Правите първо рибата на тиган и след това слагате червена кари паста в друг тиган. Аз използвам ето тази. Хвалила съм ви много пъти, има и зелена такава. Слагате я в тиган и добавяте 30 мл вряща вода към кари пастата. След това добавяте ньоките и зеления грах. Аз обаче добавя тиквичките, картофите и след това зеления грах. И накрая си добавяте рибата. В рецепта има и чери домати. Аз имам чери домати, но не съм сигурна дали ще ги използвам. Може би. Това ни е едното основно. Другото основно, което не е манчичка, ми е купичка с... Каквото ни падне, ще е оризова купичка с рибатон. Знам малко повече идва рибата. Обаче вчера с Джош се сетихме, че тук в шкафа от последния ни пазар от метро имаме
не знам, доста консерви, не знам колко са, 10-12 консерви с любимата риба тонус, която се запасяваме от метро. И си казваме, защото да си направим купичка, имаме домашното кимчи, което направихме преди няколко седмици, имаме такива изсушени водорасли, имаме авокадо и краставица и ще си направим една такава се едно деконструирана суши купичка. Вчера като пазарувах, взех и замразено едамаме, просто да добавя още малко така зеленчуци и хранителна стойност към купичката оризовата, така че това ще ни е днеска обяда и вечерята, пък карито ще е за утре и за други ден. Това са ми двете основни, които съм замислила. Друго основно, което ще си правим през седмицата, е зеле с наденица. Михайло, знаете, че има зеле с свинско, аз не си падам много по свинското, затова ще е зеле с наденичка. И за първи път поръчваме всъщност, Соня ни препоръча една ферма Амброзия се казва, мисля, че, от която поръчахме и ще пристигнат във вторник наденичка. Аз поръчах пилешки дропчета, защото много обичам и си ги направя с лук. И яйца си поръчахме от тях да ги пробваме. Значи за остатъка от седмицата, след вторник сряда, ще е така българска кухня. Дропчета с много лук и домата сос, не знам как се казва. Дропчета по-селски, може би се казват. И зеле с наденица. Последък ям се така по-веган или вегетарианския стия, без присъствие на месо или риба. Обаче сега явно не знам, така седмица се е паднала. Други неща, които съм си записала в списъка, разбира се, имам авокадо, то сделала съм авокадо. Направих и питки вчера, както видяхте. Капване така между яденията имаме круши и кестени, купичка с риба тон и трябва да изтискам, разбира се, сок. Ма сока няма да ви го показвам пак за 100 000 път. И ще си направя морковена торта или морковен кекс. Този микс го видях в Артизан пекарната. Нямаше как да си го взема, защото ако не знаете, аз обожавам морковена торта. Тази година за рождения ми ден Джош и Вани кумовете, или хората с които празнувахме, ни бяха взели именно морковена торта. Това трябва да ви говори колко всъщност обичам. Този безглутенов микс съдържа... Ех, махнала съм етикет на борски. Ама съдържа няколко вида безглутеново брашно и също така подправка като канела, кардамон, които придават този един такъв коледен и уникален вкус на морковената торта. Си пишете, за да направим тортата или кекса, трябва да си добавим 165 грама настъргана морков, 70 мл някакво масло, ще използвам кокосово масло, 65 мл вода и също ако искаме да е по-пухкав самия кекс, може да си добавим и оцет. Аз това ще направя. А за глазурата отгоре, много интересно, пише, че може да си направите сами такава глазура с пудра захар. Аз ще блендирам кафява захар, каквато имам на Nutribullet и тя става пудра захар, масло, кокосово масло и каквото искате мляко и ще да стане така кремообразно. Аз за всеки случай, защото Джош сега е навънка и се прибира, му казах да вземе и едно крема сирене. За всеки случай, ако не стане достатъчно гъста глазурата, да си добавя и крема сиренета. Това ще ми е десерта, сладкото изкушение на седмицата. Нямам търпение, от вчера го мисла. Така, това е всъщност днес, което ще правя. Сок, кари и морковен кекс. Няма какво да ви показвам, аз вече ви показах всички неща. Така че сега ще готвя. Пуснал съм си да гледам някакво видео в YouTube на Шейн Долсън за такива conspiracy theories. Не съм му гледала видеото от много време. Аз го харесвам, Шейн. Както и да е, това е просто любопитна информация. Ще отида да пусна втората пералня, тук да разделя дрехите към сушините. Ще изготвя и ще покажа финалния резултат и на карито, и на картофения кекс. Това от мен. Също така да ви покажа, в случай, че някой му пука, но не си съмнявам на някой да му пука. Всички сигурно знаете как да си миете бели кецове, ако имате текстилни. А само текстилни мия в пералнята, пера в пералнята, другите на ръка. Първо им измивам подметките, след това им махам връзките и ги слагам така турбичка. Тази турбичка, между другото, ми е от пансиона в Англия. Чакайте да ви покажа. Ето тук пише Тони Попова. Тук си слагахме бельото и го давахме на мейтранките, жените, които се грижиха за нас, да ни го перат и след това ни го слагаха. При другите дрехи, изпрани и изгладни, да си го намерим. Както и да е, в тази турбичка слагам обувките. Слагам при дрехите. Слагам винаги и малко сода. Вижте, тази е бикарбонат. Има даже и рецепта за мафини. Тя ми седи тук в банята. И пера на възможно най-така деликатната настройка. Всъщност имам такава специално за деликатни дрехи и коприна. Използваме тази Easy Care. И след това просто сменям температурата, пера на 30 градуса. И така. След това задължително обаче ги суша навън. И не защото е слънчево, ще ги суша на балкона, защото в сушилнята ще е рисково.
Перете се. Обядът е сервиран. Сбъркахме ориза с рибата, тон, майонеза и все малко сирача. Чош наряза краставици, авокади, поръсихме с водорасли. Тук имаме да си хапваме отделно и да си прибавяме към купичката кимчи. Това е домашното, което ние си направихме. И Джош е взел и пъдъчи яйца. Ето го и кърито. То ще е за вечеря, защото май няма да обядваме пак купчика с рибатон. А ще хапнем къри. Уха е уникално. Добавих преди малко и лук. А това е морковеният кекс. Глазурата е брутална. Опитах с мляко, директно си добавих Филаделфия и малко и канела добавих. И защото захарта, пудрата, която направих, е кафява захар. Това се получи такъв цвят на глазурата, не е бял и нямам търпение да хапна после. Така обаче ми е малко така тежко от обяда. Тежко, ама да, наяла съм се, затова после след обед ще хапна от кекс. Джош ни е направил купичка с ориз за обяд. Имаме ориз с добавен там корейски боб и всякакви други неща. Имаме дамаме, което го взехме замразено, той го е размразил и го е обелил, защото не беше белено. Правил е и с кариди на тиган с чесън и това е сос с майонеза и сирача. Има и малко мед. Направих поръчка от Зоя. Взех си някои нови неща и на Джош нещо за стомаха. Това не мога е изписала това за стомаха. И за хроносмивателната система. Червен бряст на прах. Аз си взех от ето тези конджак гъбите за грим, защото моята трябваше да е свърла миналата седмица или по-миналата. Дали, но има значение. С тези гъби лицето ми е 10 000 пъти по-чисто. Компланите ми също свършиха, затова пробвам два нови за обем. Това е балсама всъщност. Конопкас. Това е марката. Пиши, че са най-продаваните в Зоя. Но защо ви показвам всичко това, защото намирам ето това пликче. Този път няма чайче. Този път има нещо шоколадово. Всъщност на тази марка Leia's Cookies. Такова не съм пробвала с протеин, но Leia's Cookies си харесвам и от време на време си взимам от тях. А даже пише, че е без глутен. Така че ще го хапна сега за следобедна... То не е закуска. Следобедно хапване. Благодаря на Дори и Мони. Много благодаря. Вижте, имам сърчице. Разтапям се. Няма да ревам. Няма. Здравейте от сряда и мен и прясно постригания ми бретон. Още не мога да му свикна много. Сега редактирах влога. И имам някои неща за казване. Първите кадри, на които ме виждате, където разопаковам PR пратки, това мисля, беше миналия петък, да, миналия петък. Дъвш не съм забелязала, но на кадрите може да се види, просто защото искам да се коментира. Го адресирам сега. Вижда се как имам ето така една следа, може би даже и втората да се вижда, зависи какъв ъгъл съм. Следа се едно от сълза. Иди от сълзи имам по лицето, да. Защото буквално един час преди това имах сеанса с терапевтката ми. Яко си поревах. След това съм си забърсала, нали, под очите грима, обаче не съм забелязала, че имам такава следа от сълзичка. Видях чак сега, като редактирах, и за да не си помислите нещо, например, че съм се скарала с някой, ми било тъпо и такова депресирано. След това съм плакала и след това съм тръгнала да снимам, нали, малко странно. А имах сеанс и просто се разстроих, но не е било с някаква, с лошо. Разстроих, защото ми беше тъжно за определено нещо, така поплаках си добре. Обаче след това съм забравила така да се потуша. Това е едното нещо. Другото нещо, което искам да кажа, е всъщност да ви благодаря за огромната подкрепа под миналия влог. Отново. Изобщо наистина ми става много мило всеки път, когато адресирам какъвто идея, проблем или някакво настроение, което имам. Пред каквото и да преминавам, просто вие винаги зареждате с много позитивна енергия. Нали? Казвате, че аз ви зареждам с моите влогове, което до днес не мога да си обясня как става. Вие много ме зареждате с вашите отзиви и много обичам, особено, нали, петък качвам влоговете. Събота сутрин ставам, взимам си кафето и сядам в хола сама, ставам преди час по-рано и чета коментари и се усмихвам и ми е наистина много приятно. След това продължавам да ги чета през цялата седмица. Но да, много ви благодаря за подкрепата, тъй като ви казах, че размишлявам дали да не прекъсна YouTube, дали да не започна да се занимавам с нещо друго и не съм взела решение. За момента няма да правя никакви драстични промени. Със сигурност ще започна да качвам все по-рядко и по-рядко в главния канал. Как го казваме така супер лежерно, но всъщност е една огромна гигантска стъпка за мен. Миналата година, ако някой беше казал, че това ще го направя, никой нямаше му повярвам, но е време да се сложи край на моя болезнен перфекционизъм и работохолизъм. Не е нужно, се самообичувам сама с работа. Също съм супер късметлия, като имам толкова прекрасна работа, където мога да се изявявам както си пожелая, креативно и от мен зависи да си го направя приятно. Така че хем е малка стъпка, хем не, но каквато и да е, много ви благодаря за подкрепата. Нали всички, които казвате, няма проблем, нали прави каквото прави щастлива. Децата, ако са, та косичка малка ще ме побърва през цялото видео. Така, добре, приключвам. Това е. Това е първото нещо. Втората подкрепа, която получих от вас, е за групови тренировки, на които между другото отидох. Тази седмица бях. Отидох сама, ами си намерих партньорче, с което да ходя и то всъщност то ме намери. Бях на маникюр при Рали.
по-минала седмица и споделих за тренировките и за това как се приснява. И тя каза, айде ще отида с тебе и аз ще си взема карта. И ходихме всъщност няколко пъти, обаче за сега сме разочаровани. Първо, защото голям страх, голямо нещо да отида там пред хората ми, то няма никакви хора. Каза се, че в този пулс в Ринмо, защото не са толкова посещавани сутрешни тренировки, явно хората ходят там повече, за да използват фитнеса. Така ще видим как ще бъде с груповите тренировки. По-скоро бих се насочила към инструктор. Харесвала съм си между другото една инструкторка в пулс и мисля да й пиша и да се видя с нея. Може да започна тренировки с нея. На йога бих ходила, но бих ходила вечер, защото ходихме на сутрешна йога и беше много приспивно. Мисля, беше приятно, инструкторката беше много мила и приятна, обаче просто то да ти се доспи. Аз не искам да заспивам в 9 часа сутринта. Искам да се енергизирам. Така че ще попромена програмата, ще експериментирам с нови неща. Да, това са двете неща, които да ви споделя. Тази седмица се виждах пак с брат ми и сестра ми. С Джош излизахме, заведеме на вечеря. Сега ще ме води пак на вечеря всъщност. Утре. Знам къде е този. Другата седмица ще разберете. Ще гледам да снимам. Каза, че е резервирал някъде за вечеря, но не иска да ми каже къде. Също първо да ви благодаря за още една препоръка за книга. Бяхте ми препоръчали, много от вас всъщност ми препоръчаха, ми писаха. Една от най-препоръчаните книги беше Четирите споразумения. Прочетох я на един дъх буквално. Тя е кратичка, много приятна книга, наистина. Много, много интересна книга. Благодаря ви. Аз нощи започнах ето тази книга, която всъщност баба ми даде. Казва се Изкуството да живееш бавно. Нощи заспах на 22-та страница, която всъщност беше упражнение. Но да, много приятна за сега книга. Тя ми седи на още шкафче, защото я видях и я грабнах, за да ви кажа за нея. И така, мисля този влог да го завършвам тук. 30 минути стонка са предостатъчни. Мислите ли? Сигурно ще кажете, че искате по-дълъг влог, което пак не мога да го асимилирам, но жуто не съм с... Чакайте да ви покажа. Чакайте, аз не си показвам дрехите как излизам, нито нищо. С ето такъв зелен панталон съм и с зелена блуза, но хромно. Смисъл, то не е също зелено, както виждате, но пак. Бях с бяла чанта и бели кецове, като излизах днес. С това късо бретон се чувствам като момиченце. Еми, аз съм момиченце. Изобщо не съм почти на 30. Давам ви. Благодаря ви, че гледахте. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако видео ви е харесало, харесайте го. Ако все още не сте се абонирали за канал ми, абонирайте се. Влезе линкове към всичко, ще има долу в описанието, както и към Instagram профил. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро.